Па. О, ти мълчи, защото бе. Ц. Само качвам. Всякакви. Жълти. Зелени. Точно. И после, нали, полетачи ще ни угаси и ще играем на угасен. Добре. Те и на тъмно пища. Ужасно. Светлото, тъмното. Браво! Айде, утре пак. Дай целувка на камерата. Я да гледам. Ей, сега ще гледаш. Я изпей. Тя се казва... Казва, не, я да видя. Ама не, ти изпей първо и тогава ще видиш. Няма да изпея. То сега какво ще видиш? Нищо. Тя се казва Мария, беше красавица тази Мария, моята стиля. Свири на Пиано, а пианото голямо, а тя е маничка. Бърка, бърка. Може? Много длинно, така.